Пътувам си аз в самолета за България и си нямам на идея, че след броени часове огромна изненада ме очаква в родната ми страна. Нещо, което е краят на 2 години труд, най-накрая ще ме посрещне пред входа на блока ми. А на сутринта? Направо не мога да повярвам какво се случва. Аз съм като луда катерица. 8:45 сутринта, намирам се тук в София, България и очаквам която и минута днес да ми доставят 600 кг книги пред входа на блока ми. Моят първи тираж, дебютната ми книга, романът ми, излиза днес. О, майка! И също така, понеже са 600 кг книги и ги оставят просто долу пред блока и хората тръгват, разбира се, по други задачи, аз си мислех, че ще ги разтоварваме само аз и една моя студентка, Стаменка. Но какво се случи? Снощи писах в групата на семейството ми, че днес ми доставят тиража и баща ми някак се е освободил от дневната си смяна. Той се падаше дневна днес и утре и си мислех, че ще сме само аз и моята приятелка. Но получавам обаждане в 7:45 сутринта. Моят баща пътува от Пазарджик към София. Какво? Кога успя да се смениш с някого? И как си преориентира целият ден, така че да помогнеш на мен? Аз съм толкова благодарен. И това е още едно доказателство, защо си заслужава да напиша книга за моето семейство. Те са просто невероятни. Той пристига, сигурно след броени минути ще е тук в София. Стаменка е наоколо и също е на разположение. Нямам търпение, толкова хубав ден. Това е просто черешката на тези 2 години в книгоиздаването. Добре, да видим какво ще правим. Апдейт. Звънна ми непознат номер куриер и каза, че след по-малко от половин час е долу, както и баща ми най-вероятно. Какво правим? Баща ми е долу. Слизаме да му отворим. И също така, може ли да обърнем внимание как ножицата е готова за тези палета долу? Слизам по стълбите, посрещам тате и след броени минути заедно виждаме куриера, който паркира пред блока и сваля палетата с книгата. Моята мечта вече е паркирана. Сега с моя най-голям помощник, който пътува от Пазарджик тази сутрин, и моята колежка Стамена, която буквално е моята опора в този град. Заедно ще се преборим да качим тези 600 кг по стълбите. Не след дълго апартаментът ми започна да изглежда така, целият отрупан с книги, но какъв по-хубав хаос от това, не мога да опиша радостта си днес. Стаменка разряза второто пале и час по-късно сме готови. И сега наваляни, може би по вода, потни, може би по миризма. Тук са всичките наши книги и нямам търпение да отворя първата бройка, да се уверя, че всичко с печата е минало наред, след което ги нареждам и са готови за продажба на моя уебсайт. Така че да видим как изглежда отвътре. Хората са казали, не съдете книгата по корицата, обаче тази може да я съдите и по корицата. Много се надявам да ви хареса, само набързо прелиствам. Леле. Вау, с тази хартия ми напомня на сборника по математика в 3-ти клас. Добре, всичко изглежда чудесно, печатът е излязъл прекрасно, точно както си го представях. Снимките са абсолютно на ниво. Моето интелектуално бебе е в ръцете ми и всичко е наред и нямам думи да опиша колко съм щастлив. Веднага грабнах една бройка, защото ми трябваше да изготвя кадри за трейлър, с който всъщност ще обявя книгата, който вече, ако гледате, публикувал съм го вчера, може да го видите в профилите ми. С Таменка отпразнувахме с по едно парче торта и след това веднага се захванах с вашите поръчки, защото книгата е обявена и с най-голяма благодарност виждам, че поръчките започнаха да прииждат. Преди време мама ми беше подарила ето този химикал от Виена, с който ми беше заръчала да си надписвам книгите, когато тиражът стане факт, и ето ме днес, надписвам си книгите, Стаменка ги пакетира и отварям ето този печат със специален восък с моя инициал, отново с заръка от мама да си надпечатвам книгите, когато станат реалност. Нямам достатъчно восък в момента да го направя за всяка книга, но пакетирам 2 от тях специално, защото са за много специални хора за мен. Една от книгите е за Мерия Мирчева, автор и моята насока в книгоиздаването, а другата е за моята програмистка Еми, чието дело е уебсайтът ми, след което отскочихме до Екон, а денят завърши с принцеси с кашкавал.